Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев и днес ще говорим за онлайн приятелите. Но преди да отгърнем тази огромна тема с моите истории и както и вашите се надявам да ги прочета в коментарите, искам да ви кажа едни нови неща. Като първото нещо, което трябва да ви кажа е, че има giveaway и ще има трима победителя. Ще спечелят дизайн на една от три изброени платформи, които аз съм избрал, като Facebook, Twitch и YouTube. Тоест, вие ако те първо ще започнете да се занимавате с това нещо, това е вашия giveaway, така че се запишете. И сега нека се върнем към темата с онлайн приятелите. Имал съм доста онлайн приятели, някои лоши, други добри, даже с някои съм излизал с тях и на кафе, както се сещам за последния път, седми клас като бях, седми-осми клас, тогава беше периода, в който супер много играех World of Warcraft, направо се скъсвах, защото пък шести клас направо не излизах и шести клас също даже ми оставиха по математика на поправителен заради World of Warcraft. Бях се запознал с един Продан се казва, няма да казвам второто име. Направих как се казваше в WoW, доста така играхме PvP. Даже имам снимка във Facebook, където сме постигнали 2000 рейтинг в арената, 2-2, беше супер яко. И с него излязахме, пък той беше по-голям от мене. Той беше някъде, май 20 годишен беше, не мога да сети. Вика да излезем, аз към хубава иде. И вика да отидем в един бар, където имаше билярд. И отиваме там в този бар, обаче аз съм с едно левче, аз нямам никакви пари. Отиваме в този бар и почвам, нали, играем това онова. И аз супер много се притеснявам. Също това беше втория път. Първият път, нали, всичко нормално мина. И сега за втория път, когато излязахме, беше супер стресиращо за мен, защото той не беше казал, че той ще черпи. И аз супер много се притеснявах, имах само едно левче. Мисля, само едно левче да имаш и да отидеш да играеш билярд, това и да пиеш кола. Мисля, това беше супер стресиращо. И аз в момента така, както се стоя така стресиращо за, нали, на кафето и супер удобно ми беше. И в момента само му казвам, нали, ти ще платиш сметката. И той каза, да бе, не се пристяй, ох, така ми олекна, направо камък ми падна от сърцето. Другия, Данил се казва, и също имаше още един Пеци. Също и той е Пеци, пак от Лол. Пак от Лол с тези двамата, играхме много сериозно. Данил реално ме научи да играе Dead Knight. А пък Пеци беше много, много, в смисъл той не разбираш от играта. Винаги играеш само с 2-3 копчета и трябваше да му правим One Button Macro. Тогава, по това време беше много известно с One Shot Macro-то, просто да кликаш по един бутон. И той всеки път казваше, абе човек, моля те, ела, да ми оправиш макротата в лоу, защото пак нещо се развали, после се оплаквам и той пък нещо му го развали, той пък не го направи както трябва. И така се случиха такива драми. С тях, после в последствие Пеци го устрелихме, после с Данил така си играхме по-често и в един момент просто всичко затихне, защото имаше пауза, в която спря да играе лоу. И сега много искам пак, особено като гледам тези промоции за 50 лева от 100, направо и така се изкушавам, защото много искам лоу. Сещам се как бях играл с един македонец. Значи ние бяхме най-добрите в сървъра. В смисъл, ние играхме само превейт сървъри, такива пиратски, и ние бяхме най-добрите там. В смисъл, ние бяхме към 10 човека, които бяхме the top of the top. Имаше още едно дъга, което беше по-добро от мене, и аз бях на второ място. Беше супер яко! Играхме Subway. Subway, това нещо е петима човека, влизаме в арена 5 в 5 и играем 1 в 1 в арената. И т.е. аз сега влизам, убивам единия и идва следващия. И следващия трябва да го убия. Ако той му уби, следващия от моят отбор идва. И така, с този македонец имаше големи спорове. Големи спорове за това, че той ми вика, не бе, аз от тъй разбирам. Аз му казвам, ти ме разбираш. В смисъл, ти как ме чуваш? Нали, в смисъл, ти чуваш какво ти говоря. Аз му казвам, викам, ти ме разбираш. Викам, ти си българин. Е, такава бях говорил. И той, не, аз не съм българин. Той ми отговаря и вика, че не разбира. Такива филми бяха с него. Това ми бяха най... И още един човек, Кожиро се казва, който реално не съм се виждал на живо с него, обаче сме така доста близки. Беше преди една година, мисля, че го бях потърсил, когато играх лига, качвах клипове на лига, търсих човек, с който да се партнирам и просто намерих страницата Кожиро и викам, дай ще го потърся. Там се намерихме, комуникирахме и вече сега сме си доста така добри приятели. Даже за Коледа ми беше подарил Injustice 2, така че може да има геймплей на Injustice 2. Ще почнем поредиция, ама...
Та, това бяха моите истории. Надявам се да са ви харесали историите. Разкажете ми за вашите истории. Много ми е интересно какви са били вашите истории, какви са били вашите случки. Благодаря ви, че гледахте. Значи има гивове, участвайте в гивове. Има нов хост за Майнкрафт. Ако искате да играете, трябва да кандидатствате в Дискорд. Долу ще има линкове в описанието за гивове, Дискорда, за Инстаграм, Twitch, Mitch и така нататък. И до скоро!